Честит Сребърен Сега вечен юбилей, господин Гозов, да слушайте храм. Поздравяме всички твои гости, всички твои колеги. Искаме ние всички заедно да ти пожелаваме много радост. Нека се шипи с радост, ще дълги години да веселиш, да си сред нас. Да създаваш настроение и да си уважавам така, както си уважавам до сега. Благодаря. Ако имат други кандидати да кажат нещо интересно, да заповядат тази вечер, аз командвам. А сега музика. И тега нека това е словене да звучи специално за нашия юбиляр, за 2 метро. Да е жив и здрав и нека поведе колото. Thank you.